Здравейте, приятели! Здравейте на Фейсбук, приятели! Само да видим дали ще стане връзката, дали ще се включим. В момента сме на живо, чудесно. Сега остава и да се видим. И да видим кой ни гледа в момента. Казвам здравей на всички, които на живо се включиха в моята страница Здрави, красиви и богати с Тиляна. Така че ще се радвам да комуникираме тук и да пишете в коментари на живо, за да мога да отговоря на вашите въпроси, защото виждам доста въпроси се събират в момента. Така че сега ще се включим и на живо в TikTok. През това време може съответно да ми пишете кой откъде ме гледа, откъде се виждаме и чуваме и да знаем дали връзката е окей. Така, увеличаваме звука, за да можем съответно да се чуваме. Имаме ли коментар вече? Така. Здравейте, приятели! На живо се включвам. Ще включа няколко още настройки, за да може съответно Весито е тук. Благодаря ти, прекрасна. Отдавна не сме се включвали и общо взето малко са се променили нещата. Така че само да включа някои неща. Send now и започваме нашата тема. Тук се виждам те. Браво, прекрасна. Тогава да сме готови и за включване едновременно и в TikTok. Така че заедно да можем да говорим на една много хубава тема. Която е именно как да отслабваме и да печелим от това нещо. Здравейте, приятели на TikTok! Щастлива съм да се включваме на живо едновременно в двете платформи, така че ще се радваме да говорим. Може скоро да се присъединят. Чудесно, всичко е наред и там. Ами да започваме тогава. Който не ме познава все още и не е попаднал на моя публикация, моя информация, която давам като стойност на всички в социалните мрежи. Аз се казвам Стиляна Радева и съответно съм на 43 години, от известно време, вече четвърта година. Смея да кажа, че се грижа много добре за здравето си, се храня основно, здравословно. Така че винаги ми е било фикс идея, предполагам на повечето от вас са жените. Моля всеки да каже съответно първо откъде ме гледа. Много ще се радвам да ми кажете откъде ме гледате и съответно да ми споделите дали имате някакви цели вие във вашето ежедневие да отслабнете и с колко. Защото за всеки един съответно е важно да има яснота. Ние ако няма яснота, ние все едно не може да стигнем. Примерно ако си поставил за цел да стигнеш до Банско, казвам го не случайно, защото Веси ме гледа, ние няма да знаем по какъв маршрут да минем и ще сме хаотично съответно настроени и съответно няма да стигнем до никъде. Така че, скъпи хора, първото нещо, което ние трябва да направим във всяко едно нещо, включително и в това ние да отслабваме, това е именно да имаме яснота. За тези, които ме гледате от TikTok, това е моят профил, така че може да ме последвате, създател на цифрово съдържание съм, така че пишете ми, за да ви добавя аз като приятел, защото не може да се изпращат покани общо взето за приятелство. Това е съответно снимката на моите дечица, моето семейство, моят мъж и автомобила чисто нов, който ни връчиха от една прекрасна компания, за която ще си говорим по-късно днес. Така че темата, за която си говорим, разбира се, е отслабването и как това пък да ни носи доходи. Така че на първо място, назад в годините ще ви споделя моят опит относно отслабването. Първо само да кажа, че аз не съм диетолог, не съм фитнес инструктор, така че не съм професионалист в тази област, но пък мога да ви кажа моят опит от това
ето си пише от Банско, благодаря ти. Вие също в TikTok ми споделете тези от вас, които се включвате. Ако не ме следвате, последвайте моят канал и споделете още на 2 човека поне този лайв, за да може да стигнем до повече хора да отслабват, които имат нужда от това. А за жалост, в днешно време виждам, че всеки човек, не всеки втори, а всеки човек има нужда от отслабване. Така че, споделете лайфа на вашите приятели или на хора, които могат да бъдат полезни. Също направете също и в приятелите ни във Facebook, така че може да споделите този лайф на вашата стена. Той е абсолютно отворен, така че всеки може да го гледа, стига да има нужда от това. Така че, като човек, който аз съм минала през отслабването, сваляла съм доста килограми, имала съм наднормално тегло, в момента ще ви говоря как аз през годините съм минала през този проблем и как в момента абсолютно здравословно отслабвам килограми и в същото време печеля и от това. Така че ако искате да разберете това, пишете ми, да, искам да отслабна и съответно да печеля от това, ако желаете, разбира се, не е задължително. Така че първата стъпка е с колко ние искаме да отслабнем. Преди години, т.е. аз съм около 1,70 м висока и съответно винаги моите килограми са били, когато съм била млада съответно в тази възраст, най-хубавата възраст 20 плюс до 30 години. Тогава съответно съм била в моята най-топ форма. Това бяха 52-3 до 5 кг. Това бяха килограмите, в които се чувствах най-добре, най-хубаво изглеждах, най-секси, най-супер. Така че, общо взето, това е моята цел и в момента. Въпреки че годините в момента са 20 години горе, т.е. в момента съм на 43 години, не го крия да го кажа, защото напоследък постоянно говоря с хора, които ми се изненадват, как все още не се бладисвам, как съм толкова младолика, как влизам толкова бързо във форма. Имам си тайни, всъщност те не са тайни, аз съм готова в момента да ги споделя с вас, така че ако искате да ги научите, пишете коментари. TikTok, нещо не ви виждам в коментарите, така че давайте, виждам, че се присъединявате, но кажете съответно кой откъде ме гледа. Супер, имаме така доста голяма бройка зрители. Пишете кой откъде ме гледа, аз излъчвам на живо от Ямбол. Споделяте моят лайф, за да може да се съберем по-голяма група от общност на хора, които искаме да отслабнем и да печелим пари. Така че, скъпи приятели, моят опит в това какъв е? Първо само да кажа, аз вече споделих, съм на 43 години. 43 години, юли месец ще правя 44. И съответно имам 2 дечица. Горе ги виждате на снимките в TikTok, в Facebook не ги виждате, но да знаете, моята малка дъщеричка в момента има днес имен ден, казва се Дария, така че да ми е жива и здрава, да се гордее с името си и съответно да побеждава, защото Дария именно означава победител от персийски език. Така че днес на нейния празник съм избрала да се включа и да споделя моят опит във връзка с килограмите и отслабването. Какво ми се случи? Когато родих двете си деца, които с много малка разлика, около година и 10 месеца имат разлика. Едната ще прави 7 години септември месец, а другата 5 години през юли месец. Така че година и 10 месеца има разликата. С първата бременност, когато бях на 37 години, 2017 година, аз качих около 30 кг. Тоест, между 20 и 30 кг. Истината е, че когато станаха 20 кг, аз просто спрях да се тегля, защото изпадах в депресия. Скъпи хора, ако вие също сте били в моите обувки, кажете ми съответно какъв е вашия опит, колко килограма сте качвали по време на бременността и не само по различни причини, поради лакомия или поради мързел, така да се каже, да си правим нашите упражнения и разходки. Така че споделете ми колко килограма най-много сте качвали. Още не съм се събудила, извинявайте. Но днес сутринта сме много рано станали с малката, с голямата по-скоро и ходихме по доктори на профилактичен преглед, слава богу, всичко е наред с тях, но много рано станахме, заради което и още така се каже ми се спи леко, но моля да ме извините. Какво се случи? Тогава с първата бременност аз качих
между 20 и 30 кг, много килограми, закъсах изключително много съставите, закъсах се в същото време с краката. Защо? През 6-тия месец аз буквално не можех да вървя, бяхме поканени на една сватба и в 6-ти месец аз толкова много бях умекнали ми ставите, че не можех да се движа. Буквално глезена ми се беше подул 2-3 пъти и ме болеше, възпаление. Сериозно боление. И аз това, което правих е, просто си бях дигнала крака. Съответно, извинявайте, но някой точно в момента е решил да ми звънне. Поздравяваме го, разбира се. Така че, точно тогава аз много възле се чувствах. Стави бяха омекнали и в същото време дискомфорт, киселини, крампи, наднормено тегло. Некомфортно се чувствах абсолютно, защото килограмите тежат, нали така? Така че няма как да се чувствате добре. Някой като ми каже, аз съм здрава, всичко ми е наред. Ами не, скъпи хора, няма как да ви е всичко наред, защото тези килограми тежат на всичките ви органи. Така че по същия начин аз се чувствах. Особено на ставите. Ставите не могат да носят. Това е все едно, вие да искате да дигнете един автомобил, този автомобил, който е на снимката в TikTok, няма как да стане. Това ви тежи, вие нямате тази мускулатура, за да го направите и най-вероятно ще се изсипете, така да се каже. Така че по същия начин и аз се чувствах. И какво се случи даже 5 дни преди да родя първата ми дъщеря Ния. Това е всъщност с розовата рокличка момиченцето Ния. С нея днес ходихме на профилактичен преглед и е точно толкова килограма, колкото трябва да бъде за близо 7-те години, които ще става през септември месец. Перфектна. Тя е спортистка, 21 кг е. Така. И какво стана тогава? Щупих си ръката 5 дни преди да родя, защото толкова са ти умекнали ставите, станали, така да се каже, халтави. В един момент какво се случва, че нашите кости, стави не могат да държат всичките тези килограми, защото когато ние имаме големи килограми съответно, ние започваме да ставаме, нашето ПХ започва да се покачва, ставаме киселини поради всичките тези киселинни храни, които ние приемаме в ежедневието, защото истината е, че ако вие приемате основно жива храна, няма как да сте с толкова килограми наднормено тегло. Така че идеята е, че аз просто си хапвах, аз движих се доста между другото, именно заради това и закъсах съставите, но алкалните елементи, които са най-често срещани в нашите стави, започват да се изчерпват и малко по малко ние какво ставаме? Започваме да се вкиселяваме и нашия организъм започва да извлича минералите в нашата опорно-двигателна система и поради тази причина много лесно стават възпаления, много лесно се чупят кости, това, което аз направих. Никога не си бях чупила ръка, крак, каквото и да е, слава богу, дано не ми се наложи, но тогава аз при едно леко падане по стълбите, изкачвайки се, просто паднах на ръцете си и какво стана? Разбира се, щупих си. Познайте коя ръка си щупих. Познайте коя ръка си щупих. Напишете в коментар. Поздравявам всеки един, който се присъединява към моят лайф. Ако смятате тази тема за полезна, споделете я на вашите приятели, на лично съобщение или просто на вашата стена, независимо къде ме гледате в момента. Така че какво стана? Щупих си. Какво? Пишете коментари. Не знам защо не ги виждам в TikTok, само виждам кой се присъединява. И така, щупих си дясната ръка, да ви улесня. Дясната ръка, която между другото най-често ползваме и в същото време пък какво става, когато се чупи дясната ръка. Ние съответно не можем да се обгрижваме, да вършим нещата в ежедневието, дето се казва да се храним дори, а на мен след 5 дни какво ми предстоеше? Предстоеше ми раждане. Естествено раждане, което аз държах да е това. Какво се случи обаче? Моята докторка каза, ти си луда, как така ще раждаш с чупена ръка, сигурна ли си? Аз казах, да, разбира се, защото аз съм човек, който държа всичко да е по естествен начин при мен, далече от медикаменти, опойки и така нататък. Така че аз казах, да, абсолютно, това е моето решение и така направих. И в крайна сметка родих моето детенце, първо детенце, по естествен начин, въпреки че бях с чупена ръка.
Но това не е основният фокус на моята изложение. Днес основният фокус е първо да се опознаем, да ви споделя малко повече за себе си и в същото време да ви кажа през какви перипетии съм минавала в годините и какви са нещата, които съответно на мен са ми направи впечатление, кои са ми помагали, вероятно, щом на мен са ми помагали, най-вероятно и на вас ще ви помогнат. Така че, преди моите бременности, какво правих аз? Аз съм била един огромен експериментатор на нови неща. Какво експериментирах? Плодолечение, гладолечение, защото винаги в зимния период, когато няма толкова движение, и когато храните са толкова киселини, готвената храна е вкусни, ние какво правим? Хапваме, застоялия начин на живот, защото е студен, не се излиза и така нататък. И аз винаги качвах няколко килограма, примерно, с които как се лишавах? С плодолечение, гладолечение. Това беше моят начин преди моите бременности. Обаче какво се случваше тогава? Случваше се това, че всеки път, когато аз отслабнах по този начин, да, отслабва се бързо, да, чисти се организма от токсини, но това най-често става за сметка на нашите мускули. Защо? Защото аз всеки път самоизяждах тези мускули. Защото, за съжаление, първото нещо, което си заминава, когато ние започваме да гладуваме, дали ще е на плодове или само на вода, нали, сериозния вариант, ние какво правим? Ние се самоизяждаме, защото мазнините, за съжаление, си заминават последни. Така че всеки път аз след едно такова плодолечение, аз трябваше отново да градя мускулатурата, която съответно изяждах по време на това гладолечение. И ми беше всеки път много трудно. И какво стана обаче, когато забременях, казах ви вече с голямата ми дъщеря Ния, какво се случи? Браво! Над 99 зрители имаме в TikTok. Браво! Поздравявам ви! Пишете в коментар откъде ме гледа и последвайте ме за тези, които оставате до край, ще има изненада. Последвайте ме в TikTok и също в Facebook. Това е моят профил в Facebook, който между другото е създател на цифрово съдържание, така че най-вероятно няма да може да ми изпратите покана, но пък може да ми пишете съобщение и аз като ви видя ще ви добавя, защото много хора ежедневно желаят да ми изпратят покана за приятелство. Така че последвайте ме, това е моят профил. Така, и какво се случи? По време на бременностите, понеже те са с малка разлика при мене, казвам ви, с година и 10 месеца и кърмене помежду другото, какво стана? Че аз нямаше как, когато качих тези килограми над 20, между 20 и 30 килограма, виждам, че искате да се присъедините в моята лайф, но в момента не искам да се разсейвам. Искам да ви изкажа моето изложение и след това ще дам възможност да задавате въпроси. Между другото, може да ги задавате на живо, както в Facebook страницата ми, така и в TikTok и аз ще ви отговарям. Така че пишете коментари, аз ги виждам и ще отговарям на живо. Така че какво се случи тогава? Бях прекалено много напълняла, но обаче кърмех. Така че това, което правих преди с моето плодолечение и гладолечение, нямаше как да се случи. Защо? Защото аз не можех да лишавам организма си от хранителни вещества. И защо? Защото ще да ми спре кърмата, ще да е за сметка на децата ми. Така че аз тогава какво трябваше да направя? Трябваше да намеря, също си закъсах много със здравето. Тогава какво трябваше да намеря? Трябваше да намеря начин, който аз да отслабвам лесно и в същото време да не лишавам децата ми от хранителни стойности. Защото чрез храната, чрез кърмата ние даваме имунитет на нашите деца. И аз ви споделих, че съм човек, който държа всичко да се случва натурално и също така натурално кърмех, не давах изкуствени млека на децата ми. Така че за мен беше важно да предам всичко това, което е важно за една майка и за детето й, да се случи по нормален начин. Така че търсих естествен, натурален начин да отслабна, без да имам някакъв проблем с моите деца и да не усетят начина, по който аз съм започнала да се погрижа пък и за външния си вид.
Така че, какво направих? Тогава търсих начин най-вече за отслабване и начин за оправяне на здравословно, за да си оправя здравето, защото с първата бременност получих всякакви негативни симптоми, знаете, освен чупенето на моята ръка и подуването на глезена ми, аз смених около 3 номера обувки. В същото време много ми се подуха краката, в същото време цялата наедрях, костната система ми омекна, халтава, много лесна за чупене и така нататък, но имах киселини, крампи, имах неприятни симптоми, което ме накара, въпреки че аз приемах хранителни добавки, които моят лекар ми предписваше тогава, който ми следеше бременността. Но какво стана? Просто тези неща аз не ги усвоявах. И затова си казах, стига, трябва да намеря начин аз как да се погрижа за моето здраве и за моята, съответно, за моите дечица, защото всичко това, което аз правя, го предавам, разбира се, и за моите деца. И в същото време да вляза в форма, защото тия килограми са ужасно много, нали? Пак споделям на всеки един от вас, че аз не съм диетолог или фитнес инструктор или доктор, който съответно се занимава с това. Така че всичко това ви казвам от моят опит. Моят опит, и аз много вярвам в това, че аз не вярвам на дипломите, т.е. както е равносилно това, че книжка кола не кара, тази кола, която имаме, между другото не съм е карала дълго време, въпреки че имам книжка от 20 години. Защо? Защото реално аз имах страха и нямах опита. Така че по същия начин и с отслабването. Аз не искам да слушам някой специалист, който не е отслабнал, защото има ги много такива, които примерно са с наднормално тегло, дават съвети как да отслабваме. Така че за мен е важно някой, който има пример в това, което ми говори, за да мога да видя, че щом той го е постигнал, значи абсолютно логично и при мен ще стане. И какво стана? Започнах да търся начин как да отслабна и как да се погрижа за моето здраве. В крайна сметка получих информация, защото слава Богу в днешно време, когато интернет е навсякъде, ние можем да достъпим всякаква информация, но разбира се трябва да видим дали може да и се доверим, да я проверим и така нататък. Така че аз достигнах до едни продукти, които са изключително здравословни, натурални, изцяло натурални и са с прекрасно немско качество, така че, което е доказано в годините, които започнах аз да приемам. Започнах с още във втората бременност, т.е. тогава аз реално достигнах до тези продукти. Започнах да ги използвам още от 3-ти месец на втората ми бременност. И с втората бременност, въпреки че бях на 39 години, скъпи хора, въпреки че бях на 39 години, аз качих само 7 кг. За тези от вас, които все още не сте раждали или пък примерно сте мъже, нямате представа, 7 кг е общо взето теглото, което вие качвате само с плода си, защото едно бебенце е средно около между 4, 5, 6 кг, от 3 до 5 кг да кажем, и около плодна течност, така че общо взето не качих изобщо излишни килограми, бях на 39 години. Нямах съответно киселини, нямах крампи, нямах сващания, беше ми леко, не чупих ръка, нямах възпаления, въпреки че движих страшно много, защото аз съм човек, за тези от вас, които не ме познават, който обожава движението и на ден, аз ако не мина 10 000 крачки, минимум, независимо дали съм бременна или не, то значи аз не съм направила нищо. И въобще не съм се движила. Така че, скъпи хора, предизвиквам ви, въпреки че имаме кола, аз днес какво направих с моята дъщеря, просто грабнах, тя мрънкаше, мамо, искам с колата. Не. Отиваме в другия край на града, където е нашата докторка, с тротинетка тя, аз пеша, трябва да си направим крачките. Излизаме по-рано, затова ви кажа, че не съм се наспала много, просто станах по-рано. Заедно с нея и съответно си направихме движението, не разчитаме на бързото, лесното, но в същото време подпомагащо нашето затлъстяване, шофиране. Така че няма оправдания. Когато не сме си направили крачките, ние трябва да го направим, а не да разчитаме в дъждовно време само на колата. В крайна сметка имаме чадър, няма да се разтопим, така че нека действаме.
Какво друго искам да ви споделя? Между другото, може да споделяте лайфа на вашите приятели, за да може да се съберем колкото се може повече хора. И също се отнася и за приятелите във Фейсбук. Да задавате вашите въпроси, защото темата е въпроси и отговори в На чаша алоe с Циляна. И да, тук малко ще ви съответно издам малко. Първия продукт, първата билка, която аз започнах да приемам с втората ми бременност, от трети месец на бременността, това беше алоe вера. Сега ще ви покажа и как изглежда алоето, по начина, по който аз го приемам. За отслабване, между другото, алоето с праскова, което е немско, на немската компания LR Health and Beauty, започнах да го приемам още от трети месец на бременността. Преди трети месец на бременността, ако вие сте бременна, не е желателно да се приемат детоксикиращи продукти, защото в този период още плода не се е закрепил за матката и може така се каже, по някакъв начин да навредите този плод, използвайки детоксикиращи продукти, като чайове, като билки и така нататък. Така че много внимавайте до трети месец, когато плода се закрепи в матката. Тогава вече даже е препоръчително да започнете да се чистите. Защото малко хора знаят, че по време на бременността, ние, нямайки цикъл, регулярния си цикъл, който имаме, ние се замърсяваме. Именно за това, за да не се замърсяваме, ние трябва да намерим начин да се чистим. Припомням ви, че моят начин преди беше чрез гладолечение и плодолечение по метода на доктора Милова, доктор Гайдурков и така нататък. Но това в период, в който сте бременни, в период, в който сте кърмещи, е абсолютно противопоказно. Така че аз започнах да правя нещо, което е полезно за моя организъм, чистиме и в същото време се зареждам с над 160 важни вещества за моят организъм. Така че точно алоe вера с праскова. Сега ще си налея, защото в крайна сметка моето излъчване се нарича На чаша алоe с Циляна. Така че първия продукт, който вече 5-та година аз използвам и не съм го спряла, т.е. защото хората ме питат колко време аз трябва да пия алоето. Ами колко често примерно пиеш вода, спряла ли си да пиеш вода, спряла ли си да пиеш вода или колко често се храниш с домати и краставици. Това е нещо, което и вашия организъм има нужда от него, който ви чисти организма, храни ви вашите клетки и в същото време забързва вашия метаболизъм, така че да, това е моят основен ключ, основата за това да се чистя и после храната, която аз приемам, да не ми се трупа като мазнини. Естествено, храната също е важна, ще говорим след малко и за нея, но е важно първо да изчистим с метла токсините, които са в междуклетъчното пространство и които се трупат, да захраним клетката, защото в повечето случаи ние храним клетката с баничка или с сандвич и така нататък. Това не е храна. Но след малко за храната. Сега да ви покажа алоето. Какво представлява алоето? Алоето с праскова, не е случайно за хора, които искат да отслабват, защото то не съдържа никакви хлебни единици. Тоест, абсолютно не влияе на кръвната ви захар, която е основата съответно на това вие да качвате килограми. Знаем инсулина, който съответно се произвежда в периода, в който ние приемаме храни, които съдържат хлебни единици. Се влияе от това и съответно много честото ходене нагоре-надолу, съответно на кръвната ни захар, пък за жалост ни кара да напълняваме. Така че ето така изглежда алоето. Чакайте така да се вижда във Фейсбук. Абсолютно е прозрачно, така и е изключително вкусно. Аз не мога от моите деца да го спася. Същите тези деца, които виждате в TikTok. Приема се преди хранене. Затова ви казвам, че това е основата. Изчиствате с метла всичко, което забърза ви метаболизма, регулира го, защото има хора, които ми казват, аз имам прекалено забързан метаболизъм. Чудесно, това ви го регулира. Но понеже по-често срещано е забавения метаболизъм по начина, по който ние се храним в ежедневието си в днешно време, с готвена храна, прекалено огромните количества и така нататък.
ние какво правим, че в крайна сметка задавайте вашите въпроси и отговори, които са свързани с темата. Само на тях ще отговарям в момента. Отслабване. С колко килограма искаме да отслабваме и съответно за какъв период искаме да се случи това. Между другото, аз ще ви кажа какъв е периода, в който съответно е здравословният период за отслабване на килограми. Защото има хора, които ми казват, аз искам за един месец да отслабна с 10 килограма. Няма как да стане. Скъпи хора, всички, които сте на живо, имате привилегията, последвайки ме в моят профил, пишете ми налично във Facebook, между другото, пишете ми на Стиляна Радева. Не можете да ми изпратите покана, затова просто директно ми пишете. Аз ще ви изпратя покана обратно. Но ме последвайте преди това и в TikTok. Абонирайте се за моя канал, за да не изпуснете важни лайфове и видеа, за да може съответно да ви дам моята полза за вас. Така че споделете също лайфа и на други хора, за да може да достигне до повече хора и да си станем една общност, която не се притеснява да задава въпроси. Така че темата е отслабване и отслабва и печели. Никой не се престраши да напише с колко килограма иска да отслабне. Между другото, аз вече за един месец съм отслабнала по този начин, за който сега ще ви говоря, с 4 кг и половина, докато се храня. Тоест аз по никакъв начин не усещам този режим на хранене, защото това не е диета, този режим на хранене. Не го усещам по никакъв начин, затова е много лесно да се изпълни. Без йо-йо ефект. Между другото, средно за около месец, между 3 и 5 кг е абсолютно здравословно да се отслабва. Хора, които искат за един месец да отслабнат с 20-30 кг, вие представяте ли си какъв шок е за вашия организъм? Така че нищо от това не е здравословно, така че не си го причинявайте, защото ще си докарате някоя болест при всички положения. Така че, на първо място, алоето с праскова, то е за хора, които искат да отслабват, за вегани, за диабетици, за деца, за абсолютно всички. Така че е толкова вкусно, че вие буквално, докато си пиете сокчето, си помагате на вашия организъм в 3 направления. Първо, чисти организма и забързва вашия метаболизъм, помага с това да отслабнете. Второ, захранва организма с над 160 важни вещества за вашия организъм, т.е. храни клетките ви. Това е ценна храна на клетъчно ниво. И на трето място, предпазва организма ви от замърсяване. Това е изключително важно. Малко хора знаят защо аз продължавам да пия лошите. Ми казват, добре, ти не си ли изчисти организма вече 5 години. Хора, това не само е храна, чистач за моят организъм, но това е своеобразен предпазител. Т.е. предпазваме от повторно замърсяване, така че кек ще си хапнах тази сутрин на закуска, не можах, изкуших се. Какво направих преди това? Изпих си алоето. На здраве, в истинския смисъл на думата. На здраве. Изпих си алоето, защитих се от вредните захари и вещества, които ги има дори в домашния кекс. Текс съм казвала като малка и сега правя лапсуси. Домашния кекс, който мама прави, защитих се, изпих го, изядах след 5-10 минути това кекчето и аз съм спокойна, че съм си засичила рецепторите с вкусния кекс на майка ми, напълнила съм стомахчето, но в същото време съм дала и вещества на моите клетки, защото само ако те са нахранени и не гладуват и са здравички, аз ще съм здрава. Това преди не го знаех. Благодарна съм, че именно точно по време на втората бременност аз разбрах за това. Така че това е моята първа тайна за това да съм млада в момента, да не се гладисвам, да ставам все по-добре изглеждаща с годините, а по принцип знаем, че колкото повече помадряваме и остаряваме, толкова по-съответно започва да си личи това на нас, а при нас става обратния начин. И сега, вчера между другото се видях с една моя позната, която ме срещна, тя ме вижда често. Обаче ви, какво става с тебе? Ти си се стопила. И тя примерно не ме е виждала от преди седмица-две най-много, 10 дена. Ти си се стопила. Викам, какво правя? Отслабвам в момента, без дори да го усещам. И сега започвам да ви обяснявам какво всъщност правя, отслабвайки. Освен, че пия задължително алоe вера с праскова, ако искам да отслабвам.
Второто нещо е каква храна приемам. Защото искам да ви споделя, че реално същото това никой не ни го казва. Че всъщност ние имаме нужда от мазнини, въглехидрати и протеини. Това са нашите макронутриенти, от които нашият организъм се храни. Както разбира се от микронутриенти, които са витамини, минерали, ензими и така нататък. Но ако ние не даваме на организма тази храна, все едно ако на нашия автомобил не сипем бензин, той няма да запали, така се каже. Има сигурно някакви гениални начини да стане, но това е основната му храна. По същия начин сме и ние. Ако ние искаме да отслабнем и просто започнем да едем 2 солети или не знам си какво, това е празна отстойност храна, какво ще стане с нас? Ние ще започнем да се разболеем. Да, ще има някакъв лъжлив момент на отслабване, защото много хора ми казват, аз гладувам, аз не ям почти нищо и така. Това е супер вредно. Вие трябва да се храните, за да почне да отслабвате. Но пак тук зависи от храната. Нали, аз не ви казвам да се храните с баничка, с кекси и така нататък, а ви казвам, да, може да закачите нещо, но вие трябва да храните вашите клетки. Както ви казах, това са витамини, минерали, мазнини, въглехидрати, протеини. Това са все компоненти, които са нашата здравословна чиния. И започна ли често да отсъства един от тези компоненти в нашата чиния, дали ще е на закуска, дали ще е на обяд или на вечеря, ние какво започваме? Да започваме да се разболяваме. Защото нашия организъм не може да излезе от нас и да отиде да си купи съответно мазнини, протеини и то качествени такива и започне да ни дава симптоми. Същите тези симптоми, които аз съм получавала по време на първата си бременност и преди това, когато не съм знаела. Крампите, киселините, наднорменото тегло. Защо? Защото ние започваме да трупаме излишъците от нещата, които даваме на организма. Това основно са въглехидрати. И то от тези вредните въглехидрати. Не говорим въглехидратите от плодовете и зеленчуците, а говорим въглехидрати от сорта на тесто, торти, банички. Така че това е изключително важно, за да не да напълняваме. Ние трябва да се храним пълноценно с всички тези вещества. Не искам да се повтарям, но понеже знам, че е много сложно, в крайна сметка аз не съм диетолог и не мога да ви съставя, нали, 30% трябва да речем от въглехидрат, 50% от протеин и така нататък, примерно. И е много индивидуално. Именно това аз разчитам на хора, които вече са го направили това нещо. И ми го дават готово, лесно, абсолютно безплатно. И аз казвам, добре, трябва да намеря начин, по който аз се храня. Минала съм през всякакви варианти. От веганство до вегетарианство, суровиятство, гладуване, както ви казах, и какво ли още не. Всичко това съм го пробвала на моят организъм. Но какво се случва? Че аз винаги изпадах в дефицити. Защо? Защото общо взето е много важно това, което научих, че ние реално се разболяваме не от това, което даваме на нашия организъм, а от това, което не му даваме. Така че не трябва да се ограничаваме напълно от нещата, които ни пречат, а трябва да му даваме нещата, които му помагат той да е здрав. Така че това, като го разбрах, какво стана? Просто се почувствах прекрасно и започнах тогава да давам това, от което моят организъм има нужда. И за мен няма никакво значение в момента, че аз от време на време ще си хапна кексче. Защо? Защото знам как да балансирам. Така. Нищо не ми споделихте кой с колко килограма иска да отслабне. Ще ви кажа тогава моята цел. Моята цел е да отслабна с 10 кг, за да вляза, нали, тези от вас, които ме гледат от началото, в моята топ форма по време на моите нали, съответно студентски години. От 20 до 30-та си годишния, това е общо 54-5 кг. Когато започнах преди месец моят режим на хранене, за който сега ще ви споделя, аз бях 62 и 400 килограма. Това е 62 кг и 400 грама. И си казах, вау, аз трябва да сваля почти 10 кг. Абе, направо 10 кг трябва да сваля, за да достигна до моята форма. Сега ще ви кажа, че никога не съм си поставила за цел това да става за един месец или за 2 седмици.
Защото много често виждам, че хората искат бързо това да стане и започват да лишават организма си. Ще караме на фастъчки, които между другото са много калорични, на солети, изобщо нищо няма да даваме на организма и след един месец сме какво? Рухнали, с херпесите, с нездравословните, нали, нездравословния вид и с трубичките под очите и тъмните кръгове. Така че, напротив, доверих се на същата тази компания, която между другото се доверих да започне да изчисти организма и основата. Това нейната компания е LR Health and Beauty. Между другото, за всеки от вас, който остане до края и се свържи с мен на моят Facebook профил, последвайте ме и тук в TikTok, между другото. Това е моят профил. Изпратете ми съобщение, за да съм сигурна, че вие сте от тези, които сте ме гледали сега на лайв. Пишете ми, аз те гледах днес на лайв. И аз ще ви изпратя покана за приятелство, защото това е създател на цифрово съдържание профил. Не мога да го върна в обикновения му вид и на него не можете да ми изпращате покани за приятелство. Така, 40 минути вече сме на лайв. Браво! Поздравявам ви! Споделете ми, моля ви, кой откъде ме гледа. Радвам се, че толкова много хора сме наживо в момента и палим социалните мрежи, така да се каже. От Банско само ми споделихте, аз съм от Ямбол, споделете и вие кой откъде ме гледа. Давайте, много сте скромни и срамежливи. И така, и съответно, как започнах да отслабвам? Освен алоето, аз започнах да приемам и едни храни, които мен ме улесняват в моето забързано ежедневие. Защото аз съм човек, който е динамичен. Сутрин, като имам 2 малки деца, както ги виждате в TikTok горе, който сутрин ходи, води ги тях всяка сутрин на градина. Отивам, правя 10 000 крачки в парка. Свободно ми е ежедневието, защото преди 2 години и половина напуснах работа по собствено желание и от тогава съм пенсионер, така се каже, щастлив. Получавам доходи, които между другото в края ще споделя и за тях на моят лайф. И какво стана всъщност? И започнах да използвам тези продукти, защото на мен нямам време да готвя, да стоя, да си губя времето, да изчислявам колко калории ми трябва, защото основното правило в отслабването, това е вие да влезете в калориен дефицит. Но не в дефицит на хранителни стойности за вашия организъм. Защото това е грубата грешка, която всеки един прави, когато започва да отслабва. И аз съм била така. Ние просто спираме да ядем. И какво става тогава? Организма минава в режим складиране. И затова всеки ми казва, аз нищо не ям, обаче не мога да отслабна. Ами първо, ти трябва да започнеш да се чистиш и второ, ти трябва да започнеш да се храниш регулярно. Сутрин, обед и вечер. И то с качествена храна. Нискокалорична, за да може да влезеш в калориен дефицит, т.е. да изразходваш повече калории, отколкото приемаш с храната си, да не караш клетките си да гладуват, а в същото време да си здрава и да започнеш да отслабваш това, което правя вече аз 1 месец. И съм супер щастлива, защото аз реално не усещам, че правя нещо, защото се храня и в същото време пък отслабвам. Така че започвам да постигам, вече половината от моята цел съм я постигнала и то само за 1/3 от периода, в който съм си поставила. Така че пожелайте ми успех! И какво започнах? И понеже ми е натъпано ежедневието, не мога сега аз да стоя в София, като нямах деца, имах време да ги правя, да изчислявам колко калории, протеин, мазнини, въглехидрати и така нататък. Но по някакъв начин вече си казах, стига, не искам това да го правя, искам готово нещо, което някой вече го е направил за мен. И така направих. И сега това, което аз закусвам сутрин, вече не знам коя поредна година, е, че закусвам с висококачествени шейкове, всяка сутрин с висококачествени шейкове, които са веган. Защо? Защото знаем, че животинските продукти, особено в периода на постите, които сме в момента, всички знаете, че животинските продукти са абсолютно забранени сега по време на пост. Но защо ги имаме тия пости реално от нашата религия, създадени от нашата култура, е защото реално ние трябва да се отдъхнем от киселинната храна, животинската, която ние сме приемали през последните няколко месеца. Така че по същия начин и продукти, които аз използвам, те не са с животински характер, а са изцяло растителни. Веган продукти, които
са най-висок клас продукти, които първо, че ви карат да се чувствате спокойни за това, че вие давате на вашия организъм качествена храна, без да го лишавате от витамини, минерали, протеини, мазнини, въглехидрати, нутриенти, без да го лишавате в същото време с много калориен прием и в същото време постите заедно с тях. Така че бързам да ви ги покажа. Таран! Кой иска да види какви са продуктите, които аз използвам в момента? Да напише аз в коментар. Така, това са моите продукти. Първия, който хванах, между другото, няма дори един месец. Той буквално е най-новото попълнение в цялата серия продукти за контрол на теглото, които немската компания Life Health & Beauty произвежда. Това е шейкът с вкус на карамел. Сега отвътре има всичките тези неща, които ги виждате. Това са качествени нутриенти. Нали? Някой ми каже, ти се храниш с изкуствена храна. Това е естествена храна, която е изсушена под формата на прах. Когато вие сипате с дали ще е растително мляко или с животинско мляко, разбира се, понеже са веган продуктите, се препоръчва да не е животинско млякото, но тъй като аз в момента не разполагам с растително, си го направих с животинско прясно мляко, краве прясно мляко, така че не съм напълно в диетата, но пак отслабвам. Така че, изключително вкусен е, с извлечен, изсушени са, това са изсушени храни, които са подбрани, качествено подбрани от най-различни растителни източници, които ни дават всички тези витамини и минерали с точната пропорция мазнини, протеини, въглехидрати и също така са изключително вкусни и ни засищат нашите рецептори, което ви казах, че е изключително важно. Ние да се чувстваме сити още през устата, през рецепторите, да усещаме наслада. Кой обича карамел? Айде, кажете ми кой обича карамел. За тези от вас, които искате да научите повече и да ви споделя съобразно вашите цели, кой с колко килограма иска да отслабне, да му кажа какво трябва точно да приеме, по колко пъти и така нататък, изпратете ми съобщения на Facebook, за да мога съответно да ви дам нали, повече информация за това по колко пъти, какви храни и така нататък. Така че тук има огромно разнообразие. Има разнообразие от шейк с карамел, с ягода, с какао, любителите на кафето с кафе, ето го с какао. Също така имаме супи, които най-често се дават за вечеря. Доматена супа, вегетарианска супа с броколи и също така къри супа за тези от вас, пък, които обичате по-пикантния вкус. Така че прекрасно е. И също имам нещо, което е изключително, между другото, не мога да го спася от моите деца. Това е, ето е спайси супата. Не исках да ви покажа. Това е моето мюсли. Това е мюсли хрупкаво с шоколад, с какао, с шоколадови топченца вътре и малини. Така че вижте само за какво става въпрос. Супер вкусно, не знам дали се вижда добре. То също то се прави с кисело мляко, най-често за вечеря или понякога за закуска се дава. Сега ще ви кажа и за програмата, която компанията предлага на всеки един от нас, за да може вие да не се чудите сега днес аз какво трябва да ям, за да почна да в същото време да се храня и да отслабвам. Сега ще ви кажа. Това, което прави компанията е да имаме си един безплатен сайт, в който съответно всеки един от вас, който си е закупил продуктите от компанията, има право на достъп. Влиза си в сайта и си попълва стартовото ниво на килограми, данните си, възраст, пол и така нататък, личните си данни и съответно пише на колко килограма са. Както аз ви казах, в началото започнах на 62 и 400 килограма. Записах си ги в системата и така всеки ден аз влизам в този сайт и си отбелязвам. Аз днес съм не колко си килограма и то ми изчислява и ми прави анализ как се движа и съответно с колко съм отслабнала. Така, в момента ви казвам, че съм отслабнала 4 кг и половина, така че съм супер щастлива от това. И всеки ден имам съставено меню, т.е. не си го правя аз менюто и не плащам на някой диетолог да ми направи менюто, а компанията го е направила специално за мен. Като вие може да избирате
от смесено меню, от животинско меню, от веган меню, така че вие може да избирате. Аз съм си избрала смесеното меню и така всяка сутрин на мен ми пише. Идеята е, за да сваляте с тези продукти, е да замесите 2 хранения. Тоест, най-често това са на закуска и на вечеря. Обедното меню е свободно за вас. Разбира се, не ви казвам свободно да отидете да изядете една огромна пица или един джунер или една кокошка на грил. Също имате примерно меню за обяд, какво трябва да правите. Но днес менюто ми е паста с какво беше? Паста с риба, мисля, че беше или нещо такова, така че може да си направите същото, предварително да се видите менюто, да си закупите продукти или да си поръчате от някъде готови обедни менюта, които се доближават до това, което компанията е дала. Или пък, примерно сега, аз в момента няма да е с шунка беше, всъщност не с риба беше вчера в ядене, с шунка. Сега аз днес по съвпадение на нещата, нашия татко вчера направи макарони с доматен сос и с шунка. Така че аз днес за обяд ще си хапна това. Разбира се, не е идеята да наваксаме с калории. Идеята е пак да се съобразим с порциона. Тоест една порцийка. И така общо взето. Какво се случва? Така че... Чакайте, че нещо получих. Да, така че последвайте ме, между другото, в TikTok и в Facebook, така че ще се радвам да се видим там и да ми пишете съответно на лично съобщение. И какво стана, че аз замествам 2 хранения. Замествам 2 хранения на ден с тези продукти, които са ме предварително написани. Също така плюсът е, че аз имам и фитнес инструктор, който специално за мен, съобразно моите цели, ми е направил онлайн програма, така че общо взето с тази програма аз имам упражнения на дневна база, защото все пак знаем, че ако ние не се движим и не правим някакви усилия за нашия организъм, ние няма как съответно да отслабнем. Не може да разчитаме само на вълшебна алоe или на храна. Ние трябва да помогнем на нашия организъм да генерира тази енергия за нас и да започне да мине в режим на отслабване. Така че важно е да имате 3 приема съответно на ден за храна, 2 от които да са с тези продукти, които са по една специална програма, безплатна за вас. И съответно второто хранене също имате рецепта за вас, по какъв начин вие да изследвате и да съответно да си направите такова хапване. И така общо взето, междинно, за през това време, когато през деня усетите някакъв глад евентуално, което между другото няма да се случва при вас, защото вие се храните реално, и ви е едно леко и ви е приятно, компанията е направила за вас и Herbal Fasting чай. Това е един прекрасен чай, който между другото е уникален. Вътре имам и моята лъжичка. Я да видим дали се вижда. Пишете ми дали се вижда хубаво. Хоп-хоп. Само с едри билки, без прах. Ето тук и в TikTok да споделя. Да. Уникален. Това е комбинация от 10 билки, които са най-различни, които помагат изхвърлянето на шлаките и допълнителна хидратация. Защото знаем, че в периода, в който ние отслабваме, трябва да се хидратираме много добре. Но тези билки ни помагат за това да се случи, да се хидратираме и в същото време пък да чистим онези токсини, които се отделят от нашата клетка. И пък още по-голям плюс е, че ние започваме да сме сити от този чай. Тоест, когато пиеме този чай, потушаваме онези позиви за глад, така се каже. Така че имайте го предвид това нещо, че чаят е уникален и не случайно се нарича Herbal Fasting. Това е за периода, който ви помага да фаствате, да не ядете в периода, в който вие пиете чай. Въобще това си правя една кана за през деня и това ви стига абсолютно за целия ден, така да се каже.
Друго, какво исках да ви кажа? Много е важно, защото малко хора го знаете, в периода, в който когато ние отслабваме, ние трябва да подкрепим нашата мускулатура. Нещо, което преди не правих, защото какво се случваше? Аз, между другото, си самоизяждах мускулатурата всеки път, когато правих гладолечение, така че сега не правя гладолечение или плодолечение, гладуване, а сега се храня с тези храни. Но когато човек отслабва, нашите клетки изхвърлят много токсини. Изхвърлят много боклуци, така да се каже, чистят се. И именно в този период ние се вкиселяваме. Какво трябва да правим в този период? Ние трябва да се локализираме. Как да се локализираме? Именно с минерали. Именно с минерали. Така че в този период, когато ние отслабваме, ние трябва да приемаме по-голямо количество минерали, защото именно в такъв период, когато нашите минерали са се изчерпали, ние трябва да го подкрепим с именно такива. Това, което аз правя, е пробаланс минералите. Това са алкални минерали от органичен характер, от калий, калций, хром, бром, молибден и магнези, които ви подпомагат вие да нямате киселини, да нямате крампи, да нямате схващания и да качвате вашето pH, така че да не се разболявате в периода, в който отслабвате. И не само в този период. Тези минерали, заедно с алоето, аз не съм ги спирала цели 5 години. Тоест от 3-ти месец на бременността 2018 година аз започнах съответно да ги приемам и до този период не съм ги спирала, защото това са необходимо за нашия организъм. Спомняте си, дадох ви примера с автомобила и с бензина и с маслото. Това е също нещо. Ние трябва да даваме тези вещества на нашия организъм. Защо? Защото, за съжаление, нашата храна, която ние приемаме, готвената храна, е абсолютно изпразнена от стойност. Така, на следващо място, какво исках да ви споделя? Исках да ви споделя, съответно, минералите ви казах, че трябва да приемаме, чайчето да си пием, съответно, и да помогнем на нашия организъм да се хидратира. И вечер, преди лягане, ние трябва да подкрепим допълнително с доза протеин. Каква е дозата за протеини? Това е именно, аз го наричам моят ванилов сладолед. Това е чист протеин от 6 различни източника, уникално вкусен е, с вкус на ванилия, който ми подпомага мускулатурата, така че да я подкрепи, да не се самоизяждам, в същото време да изгарям мазнините. Така че вечер по една мерителна лъжичка се разтваря във вода или в мляко, който както го харесва, и съответно се наслаждава на тази вкусотия. Аз го приемам като десерт. Така че това са много важни неща, които аз спазвам и между другото вече имам резултата. Вече съм отслабнала 4 кг и половина, докато се храня, докато ми е вкусно, докато ми е лекичко и съответно лесно ми е. И сега пък ще ви загатна за една друга тема, която именно как да печелим докато отслабваме. Който му е интересно тази тема, нека да остане до край. Споделете този лайф и на вашите приятели, за да може да кажем на повече хора да научат за това нещо. Последвайте ме във Facebook, за да може съответно да си поговорим по-детайлно за вас, за да ви дам важни насоки за това каква е вашата дългосрочна цел, дали тя ще е краткосрочна за 1 месец или за 3 месеца, както е при мене. Така че всеки от различно нещо има нужда. Така че пишете ми на лично, за да ви дам повече детайли, каква е вашата цел и как мога да ви помогна за това нещо. Така. Добре, виждам, че искате да се включите. Между другото, като приключа лайфа във Facebook, ще дам шанс на някой от вас да се включите в TikTok, да се включа да отговоря на вашите въпроси, така че изчакайте ме до края и ще ви дам цялата информация, от която се нуждаете. Може и на лично съобщение, разбира се, за да може да е вече по-детайлно, защото не всеки един от вас желая съответно да сподели да сподели съответно тази важна информация. Така, и как може да печелите докато отслабвате? Ами какво може да направите? Това, което тази компания, немската компания, която произвежда тези продукти, дава на всеки един като възможност, това е съответно споделяйки за тези продукти, това е защото компанията се разпространява само и единствено чрез от уста на уста, така да се каже. Само човек,
който вече е изпробвал продуктите, в случая както съм аз, може да ви подаде тази информация, вие да започнете да си пазарувате продуктите от компанията и пък тя дава шанс на тези от вас, които са лоялни потребители, доволни потребители, както съм и аз, да печелите пари от това, докато отслабвате. Тоест, какво трябва да направим? Ползваме продуктите, започваме програмата за контрол на теглото и в същото време споделяме на хора около нас, дали това ще е в онлайн пространството. Знам, че не всички можете да споделяте това на първо време, но ние всеки ден комуникираме с хора, които са в нашето обкръжение. Това са най-близките ни хора. Майка, баща, близки, приятели, познати. И в същото време имаме приятели, с които комуникираме. Примерно само познати, които са, да речем, нашата фризьорка, нашата маникюристка, нашия магазинер. Всеки ден ние комуникираме с тези хора, така че споделяйки, помагайки им на тези хора. Защото истината е, че всеки човек има нужда от отслабване. Всеки човек, скъпи хора. Така че ние сме хората, които може да им помогнем, те да го направят по здравословен начин. Да свалят килограмите със специална програма, разработена от немски лекари, защото това го правим ние, това аз правя. Тоест аз ползвам разработена програма от немски лекари и инструктори. Тоест не ми се налага аз да съм фитнес инструктор, диетолог, а на мен е разработена тази програма абсолютно безплатно. Това, което трябва да направим, просто да си купим продуктите и съответно да започнем да ги използваме. А започвайки да споделим, ако споделим в рамките на този месец на 4 до 7 човека, тези продукти даже могат да ви излязат и абсолютно безплатно. Също така имате много гъвкава опция, примерно да си ги вземате на изплащане или така нататък. Така че, споделяйки, предавайки информацията на други хора, вие имате възможност да печелите неограничено. Всичко зависи от това, на колко човека сте споделили и сте дали тази възможност, каквато аз се давам на вас. Така че това е начинът вие да печелите. Вие може да печелите на месец много пари. Вие може да печелите от 0 до 5000, 10 000, т.е. всеки, където му е неговата възможност да предаде информация. Защото на нас компанията ни плаща за обороти, които ние генерираме към тази компания. Така че вашата първа цел е да споделите от 4 до 7 човека, които също заедно с вас да започнат да отслабвате. Заедно да отслабвате в една група, в една общност. Лесно да го правите, защото ще е вкусно. Всеки сам ще си избира любимите вкусове, на които да се довери. И в същото време пък ще може това да им излезе евентуално безплатно, в зависимост от това на колко човека е споделил и да печели пари от това. Между другото, този автомобил, който виждате, тези от вас, които сте в TikTok, е съответно възнаграждение от компанията, от моята любима компания LR Health Beauty, за това, че аз съм помогнала на други хора, които да продължат това, което и аз правя. Т.е. да ползват продуктите, да са здрави. Сега темата в момента е за отслабването, но аз ще се включам и на други теми, за които да ви споделям как пък аз оздравях с продуктите на компанията. Защото вие започвате да ги приемате за едно, но тези продукти ви помагат за много неща, защото те регулират процесите във вашия организъм. Така че в момента темата е отслабването, защото ни е фокус, знаеме, идва пролетта, идва лятото и всички искаме да се отървем от излишното тегло. Така че поставете си първата цел сега, колко килограма искате да отслабнете. Всеки сам избира дали просто ще се довери, ще иска да отслабне или Вау, тук има всякакви верификации в този TikTok, постоянно ми се появяват, така че леко се разсейвам. Ще приключа всеки момент, така че пожелавам ви един прекрасен ден. Ако желаете да научите повече
за продуктите, за компанията, да отслабваме заедно, да ви дам нужната информация, последвайте ме и ми пишете. Пишете ми, защото това, тук не може да ми изпратите покана в този профил във Facebook. Можете само да ми пишете съобщение и аз ще ви изпратя покана обратно. Тези от вас, които ме следвате в TikTok, може също да ме последвате и в TikTok и тук също да ми пишете, абонирайте се, споделете този лайф и на други хора. Тези, които ме следвате в Facebook страницата ми, пишете ми в коментар, съответно под видеото ще се свържа с вас, за да ви дам повече информация. Пишете с колко килограма искате да отслабнете, за да мога да ви дам конкретно за колко време това може да се постигне при вас и какво съответно трябва да направим. Така че вярвам, че съм ви била полезна. Независимо от това кой какво ще си избере за себе си, дали просто да отслабва или успоредно отслабвайки и да печели, няма никакво значение. Свържете се с мен и аз ще ви дам нужната информация. С вас беше Сцеляна Радева и все още съм, между другото. Беше ми приятно, възнамерявам да направя в четвъртък още един лайв и така всяка седмица да правим в този период в 11 часа, да има изненади и подаръчета за вас, така че включвайте се. Благодаря ви, че бяхте част от моят лайв тук на живо в социалните мрежи. За мен бе удоволствие. Чао, абонирайте се, последвайте ме и ми пишете. Чао, прекрасни! Чакайте да видим как беше.